Мене, аз се опитах горе-долу да направя същото, защото докато тук в апартамента до късно вечер тайпвах всички си тия книги, се надявах, че един ден ще видят всички тия системи реализирани на практика, макар че тях ги има реализирани и в България, но на по-централно ниво, да кажем, нали, на ниво Национална банка и на ниво... Тя може да се слезе вече и по-надолу, но самите сървъри на база данни, нали, са разположени в по-централни институции. И той не го знам със сигурност, но тогава така беше до преди няколко години. Нали. Сега вече може да има навсякъде, нали, не се знае. Аз ще го видя, както е този въпрос, може би моите колеги тук ще ми кажат вече как е. Но става въпрос, че вследствие на тия мои интервюта, значи под интервюта с колата съм обикалял цяла Южна Калифорния, съм стигал до района на Лос-Анджелес и нагоре. Също така и непрекъснато интервюта онлайн с различни други компании, разположени в други части. И накрая една от тези компании ми отвори място за програмист. Само че там сървъра на база данни не беше Oracle, а беше Microsoft SQL сервер. И там видях просто на практика, нали, че са реализирани много от нещата, които аз тук само на теория съм ги чел и запознал с тях. Тайпъл, нали, с надеждата, че българските програмисти, като ги купат тия книжки, те ще се запознаят и те ще почват да правят така. И също съм го, нали, защото преди това като преподавател пак компютри, бази данни, операционни системи, но винаги, когато съм имал възможност, нали, да говоря на студенти, аз имах и малко лекции долу в университета, също и във военното училище, винаги съм им казвал, нали, че компютрите са едни от най-добрите, едни от най-подходящите машини за регулиране на, доколкото е възможно, на обществените отношения. Защото те са clear, нали? Там като се погледне се вижда, нали, какво, що е станало исторически, назад. Също така могат да дават и различни прогнози. Вижда се в момента какво става и се може и напред да се прогнозира развитието на дадени обществени системи. И в Щатите ги видях тия работи, реализирани доста пълноценно. Като се започне от полицейската кола, в която има терминал. Сега, имайте предвид, че аз още в българската полицейска кола не съм поглеждал, нали, тук. Значи, тук може да ги има същите тия работи. Извинявам се, ако... Нали, ако е така. Ако вече е направено. Нали. И сигурно е направено в моето отношение, но терминала там стои и той, когато те спре, полицая, нали, вижда номера ти и веднага вижда каква е твоята история на твоя. Но сега в последните години започнаха да въвеждат тия неща. Значи, вече започва, вече се реализира навсякъде това нещо. И това са най-малките примери. След това вече по-големите системи показаха, че това са едни информационни системи, позволяват много бързо, нали, да стават различни прехвърляне на финансови средства, нали, да кажем, също така сток екчейндж, на акции, търговията да става много бързо и много... Нали. Те пък там има малко нож с две острията. Колко по-дълъг път извървя ти? От програмист? От програмист започнах и след това минах през аналитик, водещ анализатор, тъй като се оказа, че само с програмиране там няма да мине. Значи аз в тази компания през 2005 година започнах и тогава имаше един шеф друг, който ме затвори в един офис без прозорци. И там в този офис трябваше някъде една година писах код, който работи и до сега денонощно в тази компания, нали? Той се оказа добър този код. Какво означава този програмен код. Така че всички тия данни, нали, да излизат в някъде на около 800 до 1000 компютъра в цяла Америка, работни станции, в различните офиси на тази застрахователна компания.
но те бяха доста поизостанали в смисъл в създаването на фронтенд. Иначе сървърът им си беше добър, нали, който е базата данни, но всички тия данни трябваше да се предоставят по подходящ начин на крайните потребители, различните му служители в офисите, така че те да могат, нали, да въвеждат, да правят различни Сега с какво се занимаваш? Сега се занимавам общо взето с същото нещо, само че тъй като технологията, това което отначало аз направих, нали, беше Microsoft Access. Това беше съществуващата им система, Microsoft Access. След това, макар че сървър зад фронтенд, т.е. предния край беше Microsoft Access, но сървър беше SQL сървър. Сега от 3-4 години насам ние вече пуснахме нов application, ново приложение за всички крайни потребители, което е на .NET. Добре, да поговорим и за разкъсчетата, които правиш. Да. Как се създават те